Здравейте! Днес в творчеството на Емарт ще ви представя как да се направите фиба с велурени цветя. Ще ви представя необходимите материали. Това са велурени листа, листенца, цветя с перлички. Тук има камъчета за пришиване, които също ще използвам. Основата, която е за фибата. Тиченки съм си избрала. И тук има също пак камъчета за пришиване в различни цветове. Може да си подберете каквото на вас ви хареса. Днес аз ще работя с сините цветове. И другото нещо, което не споменах е, трябва ни съвсем малка част от филци. Първото нещо, с което ще започна е да си изберете фиба. Няма значение какъв цвят ще бъде, дали черна или метална. Ще почна с черната. Ще ни бъде необходимо да се изрежем едно парченце, което ще прикрепим към фибата, за да може да бъде основа и на нея да редим. Ще си изрежа първо така една част и ще видя дали е необходимо да я направя по-малка. Малко тук преч ще отрежа. И ето, че основата ни вече е готова. Ще я залепя. Така притискаме силно, за да се залепи филца на металната фиба. И ето това трябва да се получи. Продължаваме с листенцата, които също ще залепя. Ето така ще направим. Ще редуваме кръстосани. И едно отпред, за да се направя като основа. Сега пак тук ще дойде момента на кръстосаните. И последното, само да измеря. Ето тук ще трябва да залепим. За да може да покрие тази част, да не се вижда белия филоц. Ето, листенците са готови и сега ще ги залепя. Ето, вижте как се получава. Следващата стъпка, след като сме си направили листенците, да си вземем от тези хартиени
цветчета, които са много красиви. От тъмните, мисля, че трички ще бъдат достатъчни, които може би трябва да са, да, по този начин залепени. Така. Тук тези по-маничките цветя ще прикрепя в средата. Сега може и още едно да сложа даже. Ето тук може да прикрепим още едно цвете. За да се запълни, да няма дупка. Камъчето за пришиване може би ще го поставим ето тук от вътрешната страна. Пак. Тук ще ни трябва от тези по-маничките камъчета. Може и евентуално от синичките също да използвам от някои. Ето вижте, с пинцетката ще ги хвана, защото са твърде малки. И може да поставим, да, това синьото ще си пасне най-добре. Трябва съвсем малко да сложа от силикона. И ще притисна. Може би още едно от тази страна. Не знам дали трябва още едно да поставя и тук на връхчето. След като вече залепим и малките камъчета, ще си вземем от сребристите тиченки. Може би ще са ни необходими
около 3 броя, които прегъваме. И взрязвам. И ще сложа малко и притискаме, за да може да се залепят абсолютно всичките заедно. Ето по този начин. И след това ще пъхнем ето тук. Ето вижте как хубаво се получи нашата фибичка. Направила съм и още два модела от фибите. Станали са много добре. Емарт разполага с голямо разнообразие от цветова гама, така че вие може да си подберете цветовете, които на вас ви допадат. Може да включвате още също много перлички, различни материали, които на вас ви харесва. Аз съм си подбрала тези и мисля, че се получиха много добре. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До скоро!